Здравейте всички, аз съм Панчо Петков и не ще играм на Minecraft. Сега съм започнал да лова риба. В последното видео играхме с Митко Стойчев.bg на едно сървърче, както ако сте гледали, намерихме диаманти. Всичко нужно, освен емералди, но те не ни трябват. Сега чакам да ни се хване рибка. Имам само една в честа, в предишния епизод. Само една хванах. Ето втората, да. Сега птицата да хванем. От моето също може да се изкара някаква айтем като кирка, друга въдица, панталон, гащи. Такова гащи, дето не е също. Кости може, пайжна може, много неща. Но най-характерното е риба. Ето, ще опечем, ще имаме храна, защото както виждате имам само една. Оп! Идеално. Това е друга риба, не знам как се казва, но някаква по-различна. Чакам някъде да се появи от там. Айде, хвани се нещо. О, каква е тази книжка? Enchantment. О, тази е мега яката. Пала Петра, 3 в аспект 2. Тази е мега яката книжка. Ой, тази книжка ще запаса. Може някакви всякакви анти-енчантити неща. Така че... Хвани се. Още нещо по-яко. Пала Петра. Тази книга много важна. Ето сега още. Изпуснах. Още. Айде, втората. Може да се направя водка да изпувам някъде по-надалече. Айде, хвани се нещо. Още малко 11 вил, само събиране на риба. Айде, хвани се нещо. Тази книга тази книга много ме е чудна в аспект 2, затова за меч. Пала четворка за лък и лъти за... Може това за върна, не знам. Те малко по-отделно. Ама пала четворка ще е сложна на лъка. Пак кош. Сега. Още. Давай.
Нали да хвани са. Ето. Ето, и така. Сега толкова 4. Тук може да си направим някакво на кавчета, тук да се никат на като само за нас дет може да мецеш напича това. И не мога да си направят. Може много възможно да направя. Това става да ми не остане еднакво. Не знам защо. Това 3 блока. Пълно такова. Так не останаха. Да. Само за орка. Ще взема. Пава 5. Книгата ми изчезна. Да си я келък. Да, книгата ми изчезна. Пава 4. Стелка му да поядемич. Потащи някаква да е мана. И според мен това ще е този клип. Не забравяйте да се абонирате и аз съм Панчо Петков и чао!